Здравей, Стефка! Честито, ти си нашия първи печеливш от промоцията Набира при 1000 лева ваучер за обзавеждане. Какво е усещането, как се чувстваш? Ами с обаждането голяма радост. Първото, като излъднах на децата, похвалих за изживяването невероятно. 1000 лева си 1000 лева. Помощ за вкъщи. Някога печелила ли си такава голяма парична награда? Не е за първи път. Супер. Освен на децата, на кой друг сподели, че си спечелила парите? Ами, за сега на никого още, защото докато не дойда да повярвам, да видя, да усещам и да видим да истина ли е. Така е, но е истина. Да, благодаря. Екипът тук е страхотен, обаждането беше страхотно. За което ние благодарим. А какво ще промените вкъщи? За какво точно ще използвате парите? Ами все си мисля, че ще е нещо за децата, диванчета, нещо мека мебел. Честито, със здраве да си ползвате наградата и много успехи за напред ви пожелавам. Благодаря ви и аз. Благодаря.